Въпреки че доста преди салона в Женева, корейците разсекретиха информацията за All New Santa Fe, официалната премиера на новия SUV беше сега. Автомобилът има нова голяма радиаторна решетка с големи клетки и хромирана лайсна каскадин грил, фарове на две нива, раздути колесни арки, пластмасови предпазни елементи с доста сложна форма, висока подпрозоръчна линия, малки триъгълни стъкла в предните врати, огледала за задно виждане върху високи стойки и силно извити стоп светлини. Новият Santa Fe е по-дълъг от своя предшественик с 70 и по-широк с 10 мм. Височината е без промяна, а междуосието е нараснало с 65 мм. Новото пълноприводно задвижване H-Track с електромагнитна муфа към задния мост гарантира оптимално разпределение на въртящия момент между четирите колела в зависимост от тяхното сцепление с пътя и от скоростта на движение. На европейските пазари четвъртото поколение на Santa Fe ще се предлага с 4 двигателя, 2,4 литрови бензинови GDI и MPI и 2 и 2,2 литрови дизели CRDI. Скоростните кутии са 8 степени автоматични, а гумите ще бъдат с размери 17, 18 или 19 цола. В салона има 7-инчов дигитален екран, върху който се изобразяват скоростомера, включената предавка и показанията на борткомпютъра, а около него с класически аналогови стрелки са оборотомерът и показателите на температурата на двигателя и за наличното гориво. На централната конзола има друг цветен сензорен дисплей за мултимедията. Багажникът вече има обем 625 вместо досегашните 585 литра. Ако се монтира трети ред седалки, багажникът остава с обем 130 литра. В списъка с опции са включени heat-up дисплей, панорамен стъклен покрив, мултимедия с 8-инчов цветен сензорен дисплей с поддръжка на Android Auto и Apple CarPlay, адаптивен Cruise Control, система за автоматично спиране, система за активно поддържане на избраната лента за движение, система за сигнализиране за приближаващо превозно средство при движение на заден ход, камери за кръгов обзор и други.